емисията ще видите. Честваме 131 години от съединението между Княжество България и Източна Румелия. Близо 40 000 декара са опожарените земеделски и горски територии от началото на лятото до момента. При изключително голям интерес в Бургас премина изложбата на редки и екзотични видове папагали. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Днес честваме 131 години от съединението на Източна Румелия с Княжество България. Голямото събитие е описано от историците като едно от най-високите постижения на българския дух и сила. Пътят към съединението минава през съпротива срещу решенията на великите сили и дълга борба срещу османското владичество. Подготовката на историческото събитие започва със създаването на българския тайн Централен революционен комитет в Пловдив през 1885 година, за председател на който е избран Захари Стоянов. Традицията на национално-освободителните борби през Възраждането се подготвят в Източна Румелия. Именно там се създава комитетска мрежа, чиято дейност, замираща след всеки неуспех, винаги възкръсва при първия сигнал. През нощта на 5 срещу 6 септември 1885 година край Пловдив се събират въстанически отряди. На разсъмване групата на майор Николаев влиза в Конака и арестува областния управител на Източна Румелия Гаврил Кръстевич. Създадено е временно правителство начало с Георги Странски, което обявява съединението на Източна Румелия с Княжество България. На 8 септември княз Александър Батенберг пристига в Търново, където издава манифест, утвърждаващ присъединяването на Източна Румелия. Съединението обаче не се одобрява от Османската империя, която започва да съсредоточава войски към българската граница, а сръбският крал Милан Обренович дава заповед за мобилизиране на сръбската армия. На 2 ноември същата година сръбските войски нападат България и започва сръбско-българската война. Победата на България на 16 ноември обаче утвърждава голямото и дългочакано съединение на страната. Поредица от празнични събития Бургас отбеляза 131-та годишнина от съединението. Честванията на знаменателния исторически акт по традиция започнаха от площата Атанас Сиреков с издигане на националния флаг на Република България и флаговете на Европейския съюз и община Бургас. Освен това, бургазлии си припомниха и някои от героите на съединението, които въпреки различната си възраст, професия и социално положение са дали живота си за обединението на родината. От Габровеца Продан Тишков, Чардафон Велики, до роденият в Верона и потомствен аристократ княз Александър Батенберг, от избягалият от княжеството вестникар, но бъдещ велик писател и политик Захари Стоянов, до родения в Медово и почти забравен днес Валю Степов. Малко по-късно, пред паметника на 24-ти Черноморски пехотен полк, беше отслужена за упокойна молитва в памет на падналите в сръбско-българската война през 1885 година. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, Всеронебесни, Отечетелю, Души, Истини, Живездеси, и вся изпълнени съпровещи, благи и жертни подателю, приди цели сетни, очистени от всякия сверни спаси, блаже души наша. Венци и цветя на признателност поднесоха кметът на община Бургас Димитър Николов, областният управител Вълчо Чулаков, главнокомандващият на военноморска база Бургас комодор Маленчо Бенков, както и депутати, общински съветници и родолюбиви граждани. С минута мълчание бе почетена и паметта на загиналите български войни. Честванията продължиха с празничен фолклорен концерт на ансамбъл Странджа на площада пред общината, който бе подарък за бургазлии и гости на града по случай съединението. Кампанията «Подкрепете българското гостува в Бургас» градът ни е втори поред в турнето на инициативата, което в рамките на 30 дни ще обиколи 28-те областни града. Изложението има за цел да подкрепи производителите в опазването и съхранението на традиционното производство у нас.
В 20-те шатри, разположени на площад Тройката, производители от Бургас и региона предлагаха своята продукция, по този начин доказвайки, че въпреки всички трудности, българските традиции са живи и все още има хора, които милеят за тях. Уникалният манов метод странджа, вкусни кулинарни изкушения, чай, подправки, зеленчуци и местно производство годжи бери бяха само част от предлаганите стоки, а на щанда на винарно от Поморие можеше да се намери и вино от биогрозде. Биогрозда означава, че лозята са пръскани само с яр и син камък и на ръка е изкопан. Оказа се, че виното от биогрозда печели почитатели сред посетителите на изложението. Много ми хареса, даже смятам си взема една бутилка за тази вечер. Не, много ми хареса надписа. Че 100% био. Това, което вече го нямаме, изглежда България. Връщаме се към годините назад, за да успеем. Водещ на кампанията «Подкрепете българското» бе Ути Бачваров, който специално за бургазлии забърка огромна тава с миди по-бургаски по традиционна рецепта. Предупреждавам ви, тук толкова трябва да има хора, защото сме тук чета непрекъснато, трябва да забъркаме и да може ориза веднъж в резе в мидите и ориза. Чак от руенското село Ябълчево на изложението беше дошла Фатме Ибрям. Нейното семейство поддържа Лешникова и Ябълкова градина, както и малка фурна. А мотивацията си да се занимава с тази нелека земеделска дейност, жената обясни простичко и искрено. За да е истинско, да не е внос. Нали? Това ли е мисията, да не е вносно? Да, да е сладко, да е вкусно. Като ядеш нещо, да знаеш какво го ядеш. Заради подобрените условия и по-големите субсидии, от миналата година бай Мишо от село Драчево отглежда малини. По думите му, пазарът е добър и клиентите търсят неговата стока. Ами който се бори, оцелява. Условия са добри. Има ли търсене от страна на клиентите? Да, радвам се на такова. Клиентите бяха много доволни, че голяма част от производителите предлагаха дегустация на стоките си, като виното, живата бира и медът бяха сред най-опитваните артикули. Министърът на земеделието Десислава Танева, която бе сред официалните гости, също опита от къпините на местен производител, по този начин демонстрирайки основната цел на кампанията. За да покажем, че в България произвеждаме все повече и произвеждаме все по-хубави храни, и трябва да се гордеем с това. Благодарим и на всички потребители, които избират нашето производство. Най-нетърпеливо обаче посетителите очакваха мидите по бургаски на Ути, който приготви в огромната си тава 1000 безплатни порции. Близо 40 000 декара са опожарените земеделски и горски територии от началото на лятото до момента. Това заяви министърът на земеделието и храните Десислава Танева. Щетите са основно в Югоизточна България и Родопите. По думите на земеделския министър, 3000 декара от изгорелите площи са от така наречените върхови пожари и там няма да се приложи общото правило да се изчаква определен период, за да се види дали горите ще бъдат възстановени по естествен път. Направо ще се отиде към залесяване на тези територии. В интерес на истината трябва да отбележим, трябва да алармираме, че пожароопасният сезон продължава. Включително и температурите и времето помагат за това. Тоест всички трябва да бъдем много стриктни, защото 95-96% от пожарите се предизвикват от действия на хората в съответните територии. Министър Танева бе категорична, че виновниците за предизвикването на пожарите трябва да бъдат подведени под отговорност. Тя обаче отбеляза, че опожарени земеделски територии не подлежат на държавно подпомагане. Това трябва да е ясно, но въпреки всичко, предвид зачестилите случаи на пожари, които са предизвикани от дейности на фермери по почистване на пасища най-вече. В Министерството на земеделието и храните, заедно с колегите от МВР, от противопожарна безопасност и Изпълнителна агенция по горите, готвят допълнителни изменения на нормативната база, която като приключат до 10 септември, ще обявят. Във всяка от опожарените територии предстои залесяване, заяви министърът на земеделието.
До 31 октомври в агенциите за социално подпомагане в страната се приемат молби за помощи за отоплителния сезон. Размерът на целевата помощ се определя ежегодно с заповед на министъра на труда и социалната политика, като тя е съобразена с промените в цените на електроенергията. За отоплителен сезон 2016-2017 месечният размер на целевата помощ е 72 лева и 46 стотинки, което прави общо 362 лева за 5 месеца на отоплителния сезон. Заявленията задължително се заявява видът на ползваното отопление – топлоенергия, електроенергия, твърдогориво или природен газ, като при отопление с електроенергия и топлоенергия се представя за справка актуален клиентски или абонатен номер. От Социалното министерство заявиха, че във връзка с увеличението на пенсиите от 1 юли тази година е изменен коригиращият коефициент с цел да не се допусне отпадане на пенсионери от целево енергийно подпомагане само поради осъвременения размер на тяхната пенсия. Бившите миньори от мина Черно море ще блокират пътя Бургас-Слънчев бряг на 7 септември в знак на протест срещу собственика Димитър Ковачки. Дължимите обезщетения на работниците са забавени с месеци и все още няма яснота дали ще бъдат изобщо някога изплатени. Блокадата започва точно в 8 часа сутринта пред рудника, след което миньорите ще се преместят на основния път и ще блокират отсечката Бургас-Сарафово по пътя за Слънчев бряг. Гимнастичката Цветелина Стоянова, която се лекуваше в Пирогов след падане от 6-я етаж, вече е изписана. Лечението продължи от 14 юни до 5 септември. През това време момичето претърпя няколко операции, първата от които животоспасяваща, а следващите неврохирургични. Най-тежката интервенция беше на гръбнака, тежко счупен при падането. В края на август екипът на професор Габровски постави диск и стабилизация в областта на шията. От тук нататък Цвети подлежи на рехабилитация. Видеото, което нагледно обяснява как ще работи новата електронна билетна система в градския транспорт на Бургас, е гледано повече от 50 000 пъти само за седмица. Припомняме, че от утре бургазлии ще се возят на автобусите не с хартиен, а с електронен билет. По повод въвеждането на електронната билетна система, в града се проведоха поредица от обществени обсъждания още през пролетта, а от общината правят всичко възможно да запознаят хората с новостите, за да намалят риска от хаос в утрешния ден. Информационното 3-минутно видео бе разпространено в YouTube и Facebook, където събра десетки хиляди гледания и стотици коментари. В YouTube клипчето е събрало близо 20 000 гледания, докато във Facebook те достигат 30 000. Отделно видеото бе разпространено и в почти всички бургаски електронни медии. За сега доста хора са все още скептични към новите правила, които според тях само усложняват системата вместо да улесняват. Най-голямо недоволство сякаш предизвиква идеята всички пътници да се качват от първата врата, което според критиците ще доведе до бутане и напрежение. Други обаче опонират, че същата система работи в много европейски градове от дълги години и е призната за успешна. И този сезон басейните Слуга и лечебна кална Атанасовско езеро се радваха на голям интерес от бургазли и гости от страната и чужбина. Новата визия на района и подобрената инфраструктура направиха южната част на езерото топ дестинация това лято. Само за ден басейните с лечебна Луга и Кал са били посещавани от над 3200 души, а отделно 890 са били велосипедистите и пешеходците от Бургас в посока Сарафово. Най-големите пикове са естествено рано сутринта, когато броят на спортистите и естетите, наслаждаващи се на първите слънчеви лъчи, е най-голям. При посещенията в басейните с Луга пиковите часове са в 11 и 13 часа. Основните препоръки на гражданите за бъдещето на района са за повече и по-чисти туалетни, капални и места за преобличане, както и места за почивка извън заведенията. Всички обаче са категорични, че тази природна съкровищница на Бургас трябва да бъде опазена от комерциализация, застрояване и унищожаване, така характерни за много места по Черноморието. Трябва да бъде запазен и свободният достъп до басейните Слуга и Кал, за да може всички желаещи да се възползват от природния дар, който предлага Атанасовско езеро. За да има и в бъдеще места като тези обаче, е важно и хората да спазват някои елементарни правила при ползването на басейните и природните ресурси, да не замърсяват с битови отпадъци, да ползват само определените пътеки и отделените за целта басейни, да не унищожават растителни животински видове и да не безпокоят птиците и солничарите.
При изключително голям интерес в Бургас премина изложбата на редки и екзотични видове папагали. Птиците бяха донесени от три континента, а изложението премина под мотото «Живи, свободни и красиви». В изложбата бяха включени над 35 вида пернати. Как се казваш? Чао. Един от най-красивите папагали на изложбата бе какадуинка, но той е един от най-агресивните, допълва дресьорите. Джулс е любимец на малките деца. Хиацинтова Тара е позната на малчуганите от филмчето Рио. Много красива момиче и е много мекичка. Военната Тара пък обича по цял ден да виси с главата надолу. Вижте какво е направила с бамбуковата стойка. Това е четвърта от началото на изложбата. Ара Макао е патронът на изложбата. Изключително красива, но и много ревнива. Да имаш папагала обаче не е никак лесно. Освен любов и грижи, необходимо е и търпение и чистене, разказва ни Бети, която вече има 4. Какадуто е най-били прави, най-много. Изяде един диван, един PlayStation и един компютър. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.